ще мислим и ще работиме цяла нощ. Дадоха нови предложения. Всички знаете, че е много трудно. Конфликтите са огромни между отделните държави. Желанията са огромни за пари. Едните искат големи съкращения, другите искат големи плащания. Разговаряхме днес и с президента Рампо и Барозо, и с канцлера сега надълго, на два пъти разговаряхме. Казали сме си нашите претенции и за земеделието, и за кохезията. Надявам се, че България ще получи повече пари, но понеже не искам да има спекулации с моите изказвания, когато утре в 12 се съберем отново, през деня ще имаме среща отново с канцлера, с президента Рампой, да достигнем максимум, който България заслужава. Тъй като всички отчетоха, че ние сме от най-добрите финансово дисциплинирани държави, че нашите пари, които взимаме от Брюксел по европейските фондове, отиват само в европейски програми, които касаят присъединяването в цяла Европа. Именно това са пете основни транспортни коридора, ЖП линиите и екологията, както и конкурентоспособност, земеделие и всички останали. Мисля, че ще постигнем повече пари за България, но нищо до момента не мога да кажа, което да е конкретно и да няма спекулации след това. Трябва да стане утре. Програмата за утре. За съжаление, това, че тези 20 години брутния вътрешен продукт е бил толкова нисък на България, на базата на него се определят всички формули и парите, които се получава. И като се сметне и това, че при предишното правителство бяха спрени всички фондове на Европейския съюз и едва сега България започна да усвоява така, както останалите държави, това са лоши стартови позиции за България. Утре какво ще прави? Какво ще се случи утре? Очаквате ли съгласие по принцип между европейските лидери? Не мога да гадая. Невъзможно ли изглеждат нещата от днешна гледна точка? Защо тази среща се прекрати толкова скоро, след като започна? Значи, днес деня беше за консултации. Те продължиха и сега. И защото все пак колко е? 1-2 часа българско време, може би. И всички сме работили цял ден. Сега се събираме с експертите, България експертите стоят, пресмятаме всяка цифра, гледаме какво са предложили на другите, за да може това пък, което като искаме увеличение за нещо, да кажем откъде да се вземат тези пари. Трябва да сме отговорни всичките и към останалите, защото ние сме за бюджет на 27-те. И да оставим за утре, просто страх ме е да кажа нещо, което би се използвал. Има ли ще да са по-сериозни компенсации за Козлодуй? В общи линии компенсациите ще бъдат еднакви за трите централи, които са в Европа, които са спрени. В най-лошия случай ще получим още 75 милиона евро от това, което е записано. Благодаря ви.